Здравейте! Аз съм Александра Иванова и днес ще ви разкажа малко повече за самообучението и платформата, която изградихме в Семейна академия Сила за живот. Има график, по който може да следите кои дни ще качваме премиум материалът за вас във вашия профил. Може да направите тестове, да прочетете текущите и миналите бюлетини и да се информирате за плащанията ви. В моя профил обученията са достъпни от платформата ни. Всеки месец ще има едно първо видео, което да служи като задаване на цел и посока. Удобно за вас време ще може да го гледате във вашия профил. Имате възможност да задавате въпросите си в коментар и когато маркирате като завършено, продължавате към следващите лекционни части. Така, тук може да следите прогреса си, какво сте гледали и да се свързвате с нас в коментар. Как да се включите в план самообучение може да видите в сайта ни, като в момента по случай Деня на будителите имаме премиум оферта за 39 лева за първия месец, който включва новият месец ноември и цялата информация от октомври. Очакваме ви! План самообучение е подходящ както и за двойки, така и за хора, които имат нужда от самостоятелна работа и искат да се подготвят за евентуална връзка. Ще вървим към натрупването на повече знания и изграждането на едно здраво, стабилно и щастливо семейство.